Сега, от тук минаваме към нещо друго. Колко силна може да е колекционерската страст? Доцент Нели Капралова работи в Института за българска литература на БАН, но хобито е да колекционира кукли. Тя вече притежава над 2004 експоната. Където и да пътува по света, тя търси кукли по пазари, оказиони, магазини и антиквариати. Вижте. В тази стая куклите може да наговорят, но само с присъствието си ни отвеждат в една друга епоха, тази на викторианството. Това е времето на изящните рокли с кринолини, дантелата и шапките с периферии. Нели Капралова за първи път показва част от богатата си колекция порцеланови кукли. До този момент експонатите, които притежава, са 2415 на брой. Как обаче се заражда нестандартното и хоби? Появи се преди около 15 години, може би вече 16. По време на един престой в Париж, където просто бях омаяна от куклите, които се продаваха навсякъде в този град. За съжаление, вече не е така. Първата кукла, с която се здобива, купува на промоция след голяма доза колебание. Хобито и да колекционира кукли понякога излиза солено. Доцент Капралова разказва, че Деми Мур също имала мания към красивите порцеланови кукли. За една от тях актрисата платила $50 000. Имала специален съветник, който да консултира какво да купува. Значи при мен случая не е такъв, нито имам специална къща за куклите, нито имам специален съветник. Връзката между доцент Капралова и куклите е специална. Тя ги определя като красиви дами с излъчване. Нещо казват, нещо говорят. Има хора, които казват, като я гледам, все едно ще ми проговори. Като жива е. Така че при мен това е критерия. Оказва се, че куклите имат и възпитателна функция. Те ни връщат назад към известни личности и събития. Ето тази кукла, например, е прототип на кралица Мария Антоанета. До нея виждате прототип на Изабела Френска. В България трудно се намират подобни кукли. За да задоволи колекционерската си тръпка, доцент Капралова посещава Франция и най-вече малките пазарчета за стари вещи. Как се почистват над 2000 кукли? С една специална четка. Четката за кукли, и обаче отнема много време. Колко? Примерно 4 дни. С тези кукли не може да се играе. Те са произведения на изкуството. А как определя хобито си самата колекционерка? То си е някаква форма на лудост, ама... Не знаете, кой го беше казал, лудите, те да са живи. Тази кукла е била открита сред купчина други захвърлени кукли на пазарче в Белгия. След като колекционерката проверила в интернет, се оказало, че това е авторска американска кукла. Ето и виновникът тези кукли да намерят своето поле за изява пред публика. Първата част се казва ревю, втората част се казва седянка, тя ще бъде през април, а в третата част, която ще бъде през юни и юли, тя е кръстена детство и ще покажем деца, елфи и феи, отразяващи романтиката на детството през 20 век. Всички любители на разкоша могат да видят отблизо изложбата от 2 февруари в арт-къща Куклите. Детството през 20 век. Такива ми ти новини за куклите. Прабабите на Барбито. Така казват някои. Всъщност да, доста по-симпатични са между другото от она измишльотина. Има повече стил в себе си. Не знаеш, че някой беше изчислил, че всъщност ако съществува такъв човек с мерките на Барби, тя ще да се скърши. Дано да няма такъв човек като него. Благодаря ви, че бяхте с нас. Днес останете с Жана. Тя ви е приготвила нещо много интересно, както винаги. Сладките и приказки. Чао от нас.